В техноклас има 18 различни процедури за планиране. И набързо искам да ги разлистиме, за да уточниме за какво става въпрос. Обемно планиране на производство, това е обемното планиране, което вече коментирахме. Календарно планиране на материалния поток, това е второто планиране, което коментирахме. Симулационно календарно планиране. Традиционното календарно планиране формира календарния план за производството и по този календарен план се изпълнява производството. Симулационното календарно планиране позволява да се направи алтернативен план при алтернативни условия в алтернативно пространство. Тоест, без да пречиме на календарния план оперативно, с който работи производството, да може да се направи паралелен план и това може да бъде за нуждите на някакво проектно развитие на фабриката, за нуждите на планиране на разходите, планиране на доставките при определени условия примерно за следващия календарен период. Календарно планиране напред. Календарното планиране напред работи обратно на традиционното планиране. Значи традиционното планиране как работи? Имаме срок, който е регистриран в поръчката и планирането тръгва от този срок назад и разпределя кой цех какво трябва да направи, така че този срок да бъде спазен. Какво трябва да направи, кога естествено. При календарното планиране нещата тръгват от текущото състояние на наличности и напред разполага във времето ордерите за производство. Календарно планиране с възможни замени на материал. Това е планиране, което позволява, ако технолога е въвел алтернативни материали на основния материал и в момента, в който планирането балансира, подневното балансиране стигне до дефицит на определен материал, тогава почва да прави баланс на всеки един от следващите материали, които са в списъка като възможни алтернативи. И ако намери наличност от някои от тези материали, тогава пуска ордер за изпълнение именно с този материал. Календарно планиране с отчитане на производствения ресурс. Това е планирането, което отчита ресурсите на цеха. Обърнете внимание, не говорим за отчитане на ресурса на конкретна машина, макар и конкретна машина също може да бъде разгледана като ресурс, а ресурсите, които се определят във всеки цех. Като ресурс може да бъде ресурса на определена линия или на определен участък, всичко в зависимост от спецификата на предприятието. Планиране в проектно производство. Това е планиране, което е в предприятие, чието производствен цикъл започва с разработването на проект, който преминава в производство. Това беше разработено във връзка с проектите, които изпълнявахме за РКК Енергия. Това е завода на руснаците за производство на космически кораби. И понеже производство на космически кораби е именно такова проектно производство. Всеки кораб в началото е проект, който се конфигурира, създава се документация и преминава в производство. Статично планиране на производството, това е планирането, което позволява да се направят бързо инженерни разчети, т.е. да може да се конфигурира производствена програма и на база на така конфигурираната производствена програма да се направят разчети. Какви възли и детайли, в какво количество трябва да бъдат произведени за изпълнение на тази програма, какви материали са нужни, съпоставка с наличностите в склада, как се натоварват работните места, как се натоварват машините, на каква сменност трябва да работи всяко работно място, колко специалиста са необходими за изпълнението на производствената програма
с какво натоварване се предполага да работят различните работни места. Влизаме в оперативното планиране. Оперативното планиране на производство в цеха APS планирането. Това е планирането, което разпределя работата по машини и хора. После ще се върнем отново на това как работи това планиране. Планиране на операциите за сложен монтаж. Това е пак планиране за цех, но това е за цехове на тежкото машиностроене, където операциите по монтаж заемат дълъг период от време, прямо няколко месеца, и от съществено значение да се планира и да се управлява на ниво операция монтажа на сложни изделия. Планиране на MRP-APS, производство с кратък цикъл, това е примерно как изглежда планирането в производство, да речем, от типа на печатна полиграфия. И планиране на MRP-APS в машиностроенето. Ще разгледаме каква е особеността на съвместното планиране на MRP-APS. Освен тези три нива на планиране, има още други планирания, които също са свързани с планирането на производството, които проистичат от планирането на производството. Това е планирането на режещите инструменти, планирането на екипировката, планирането на ремонтите, планирането с инструмента навигатор, който ще покажем как става, симулиране на бизнес процесите на предприятието и планиране в управляваща компания или холдингови структури. Всички тези 18 планирания се поддържат в Техноклас. Не трябва да има притеснение. Никого не задължава непременно да използва всички. Във всеки проект, всяко предприятие използва тези планирания, които съответстват на неговата специфика. Планиране на режещите инструменти. Казахме, че системата прави календарния план за производство. Календарният план, който е списък от планови и цехови ордери, от него системата извлича план за производство или доставка на инструментите. Тоест на базата на ордерите по разходната норма на инструментите и правейки баланс за всеки ден, за всеки един инструмент, системата формира заявките за доставка на инструменти, оттам нататък се управлява процеса на доставка и от склад на инструменти се връща в основното производство. По подобен начин е философията за планиране на екипировката. Първият момент, в който има информация за екипировката, това е когато технологът, проектирайки технологията на един детал, решава, че е необходима нова екипировка и директно от мястото, откъдето проектира технологията, формира заявка за разработване на екипировка, която влиза в плана на инструменталното производство. От плана на основното производство пък, на базата на нормативите за използване ресурс на всяка от екипировките, системата планира кога ще завърши ресурса на всяка една от екипировките и пуска заявка за производство на екипировка или за нейното рециклиране. И фактически това всичко влиза в веригата на управление на инструменталното производство, която се управлява по същия начин, както основното, но в следствие на спецификата на основното производство. Ако в резултат на препланиране се променят ресурсните потребности от екипировка, автоматично се актуализира плана на производството на екипировка. По същия начин се планират ремонтите.
Това е паспорта на... Значи, доколкото планирането на ремонтите е част от управлението на ремонтите и естествено то стъпва върху паспортите на машините. И отново, на базата на плана на основното производство, системата пресмята необходимите потребности от производствен ресурс, съпоставя ги с ресурса, който е отчетен в паспортите на изделието и формира план за ремонтите, или план за огледи, и на базата на огледите да се решава дали трябва да се провежда или не определен ремонт. По-нататък цехови ордери за ремонт, отчет в паспортите. Тоест, планирането на ремонтите също е в функция на календарното планиране на производството. И това са тези, които още не използват техноклас.